Единият път свириме на лявата страна 3 поредни, като изпускаме двойката, а по-другият път свириме на дясната страна. Учениците свириха и на един специален инструмент, изобретен преди 20-тина години, който прилича на летяща чиния – хандпана. Просто ми харесва, изглежда хубаво и музиката си за добре. Самата мелодия, която нали, тези инструменти издават, е много успокояваща. Интересно е цялото нещо и самата идея ми допада. Интересно е и е хубаво, че всички се събираме заедно. Творческата работилница «Зависими от ритъма» огласяше два дни природо-математическата гимназия академик Никола Обрешков и заради всички с енергията на ритъма и радостта от истинското общуване между хората.